Come Brazil. Brazil, I came. Мале. Чакай само да отвърза с банката. Леле, всичко фърчи! Телефона падна на момичето. Не мога го спре. Саша, мамо, пази се! Чакай малко да се тръпне. Е, сега отиваме и за тебе. Чакай. Ето. Как е, Ванка? Уникално! Айде. Как е, Вито? Я да те видя. Я кажи. Това беше уникално! Оле! Добре ли беше, бе, мамо? Мамо, хайде, Вали, Айде, отиваме за тебе сега. може ли сега да